Началото на новата учебна година класен ръководител застава пред учениците си и държи банкнота от 100 лева. Тя им казва: «Вдигнете ръце, ако искате тези пари». Всяка ръка в стаята се вдига, при което учителката казва: «Ще дам тези пари на някого тук, но първо нека направя това». Тя взема банкнотата и я смачква в ръцете си, преди да попита: «Кой още ги иска?» Ръцете остават вдигнати. След това учителката пуска банкнотата на пода, тупва и я смила в земята и я вдига обратно. Тя пита отново: «А сега?» Ръцете остават вдигнати. Клас, надявам се, че виждате урока тук. Няма значение какво направих с тези пари, вие пак ги искахте, защото стойността им остана същата. Дори и с гънките и мръсотията, банкнотата все още струва 100 лева. Същото е и с нас. В живота ви ще има подобни моменти, когато ще сте тъжни, натъртени и кални. И все пак, независимо от това, което се случва, вие никога не губите стойността си. Поуката на историята. Трудностите в живота са неизбежни и всички ние ще бъдем подложени на изпитания в някакъв момент, често не по наша вина. Не позволявайте на тези предизвикателства да променят усещането ви за себеуважение. Винаги ще бъдете достатъчни. Имате нещо уникално и специално, което да дадете и предложите на света. Напишете 100 за още такива истории.